Много благодаря отново за възможността да споделя размишления върху Словото. Миналия път разглеждахме за някои от твърденията на Христос, които са Аз съм. Тази поредица, в която Той казва Аз съм. И миналия път разглеждахме пасажа в този, в който Той казва Аз съм истинската лоза. Този път отново ще разгледаме една от тези поредици Аз съм. Пасажа се намира в Йоан 11 глава. Ще го прочетем след малко пасажа, но първо искам да се спрем върху важността на това, защо Христос всъщност, защо е важно за нас да знаем, че Христос е Бог, а не просто пророк. В Йоан, понеже в момента изследвам книгата Йоан, Евангелието според Йоан, във всяка една глава там се подчертава дебел, с една дебела линия се подчертава божествения характер на Христос. И във всяка една глава се говори за това, че Христос не е просто човек, не е просто пророк, но Той има нещо предвид с това Аз съм. Миналия път говорихме за това, че в срещата на Моисей с Бог, Бог се представи като Аз съм онзи, който съм, или Аз съм вечно съществуващият. И в 14 глава на Йоан, един от учениците, Филип, казва на Христос: Господи, покажи ни Отец, достатъчно ни е, само ни го покажи. Исус му казва нещо много интересно. В 9 стих Исус му казва: Толкова време съм с вас и не познаваш ли ме, Филипе? Който е видял мен, видял е и Отец. Как казваш ти, покажи ни Отец? Не вярваш ли, че аз съм в Отец и че Отец е в мен? И когато го прочетох това нещо, звучи малко парадоксално. Ако аз съм в баща ми, където и да отида баща ми, там ще отида и аз. Няма да има много избор. Където отида баща ми, там съм и аз. Но вече става странно, когато и баща ми е в мен. Това означава, че всъщност аз и баща ми сме едно. Тоест, тук Христос се отъждествява с Отец. Показва, че те са едно. И Него твърдение е ясно. Той казва, аз и Отец едно сме. Какво означава обаче това за нас? В 17 глава на Йоан Христос започва да се моли. И Той се моли нещо много интересно. Моли се и казва следното. Тук се моли за всички вярващи. И не само за тях се моля, но и за онези, които биха повярвали в мен чрез тяхното учение. Да бъдат всички едно, както и ти, Отче, си в мен, и аз в теб, така и те да бъдат в нас, за да повярва света, че ти си ме пратил. Тоест тук красивото е, че и ние сме едно в Бог. И ние сме едно в Него. Не само Христос е в Отец, Отец е в Христос, но и ние сме в Христос и Христос е в нас. Той ни вкара в плетката. И какво печелим от това всъщност, че ние сме в тази плетка? Ми печелим всичко. Каквото има Бог, значи става и наше. Ако Бог има вечен живот, и ние има вечен живот. Ако Бог, Христос, възкръсна от смъртта, значи и ние заедно с Него възкръсваме от смъртта. И точно подобна история ще разгледаме днес за едно възкресение, не очакваното възкресение, но едно възкресение, с което Христос показва своята власт и разгръща своята слава и показва, че Той е Бог в славата си. Ако искате, може да отворите заедно с мен на Йоан 11 глава. Ще прочетем първо няколко стиха, защото е малко по-дълъг пасажа. От първия стих ще прочетем до 16-я за сега. Един човек на име Лазар от Витания, от селото на Мария и на сестра и Марта, боледуваше. А Мария, чийто брат Лазар беше болен, бе онази, която го помаза. Бе онази, която помаза Господа с миро и изтри нозете му с косата си.
И тъй сестрите пратиха до него да му кажат: Господи, ето този, когато любиш, е болен. А Исус като чу това рече: тази болест не е смъртоносна, но е за Божията слава, за да се прослави Божият син чрез нея. А Исус обичаше Марта и сестра й и Лазар. Тогава, откак чу, че бил болен, престоя 2 дни на мястото, където се намираше. Вижте, забележете, не тръгна веднага, като разбра, че Лазар е болен, но престоя 2 дни. А след това каза на учениците: да отидем пак в Юдея. Казаха му учениците: Учителю, сега юдеите искаха да те убият с камъни, и пак ли там отиваш? Исус отговори: нали има 12 часа в деня? Ако ходи някой денем, не се препъва, защото вижда светлината на този свят. Но ако ходи някой нощем, препъва се, защото не е осветлен. Това изговори и после им каза: нашият приятел Лазар заспа, но аз отивам да го събудя. Учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздравее. Но Исус бе говорил за смъртта му, а те мислиха, че говори за почиване в сън. Затова Исус тогава им рече ясно: Лазар умря. И заради вас радвам се, че не бях там да повярвате. Та да повярвате, обаче нека отидем при него. Тогава Тома, наричан близнак, каза на съучениците си: да отидем и ние да умрем с него. И амин. Първо. И както вече отбелязах, интересното е, че Христос се забави нарочно. Той поне очакваната реакция е, когато му съобщят, че Лазар е болен, и той, защото обича Лазар, веднага да се изправи и да хукне, да изцелява Лазара. Нищо, че преди това изцели и от разстояние. Но тук целенасочено се забавя. Това, което може да научим от тази ситуация, е, че първо, Бог не се бави никога. Бог не закъснява никога. И когато се забави даже, се бави с цел. Защото иска да направи нещо. Иска да покаже нещо. В момента иска да научи нещо учениците. И затова казва: радвам се, че не бях там, за да повярвате. В какво да повярвате? Да повярват в нещо, което ще случи след това. Да разгърне още една представа за себе си. Да покаже още една част за себе си. Нещо изключително важно за себе си, което ще разгледаме малко по-нататък. Но тази ситуация ни говори, че няма случайни неща. И всичко, което става в живота на един християнин, вярващ човек, е с цел. И дори когато не влиза в нашите представи и е контра на това, което ние бихме искали да стане, виждаме, че пак влиза в Божия план. След това наблюдаваме, че учениците ги беше страх. Беше ги страх, че нещо ще се случи на Христос, което не е планувано. Учениците искаха да се преборят за Христос със собственици сили. И казваха: как ще отидеш там? Не отивай там, защото ще убият. Ще убият теб, ще убият и нас. Дай да не ходим там. Но Христос им каза нещо много интересно. Каза им, че ако някой ходи през деня, не се препъва, защото вижда светлината на този свят. Тоест, вижда светлината на този свят, ходи и не се препъва. Искам да направя една препратка към Йоан 8 глава. Аз ще го прочита. Христос там казва отново: аз съм. Този път казва: аз съм светлината на света. Аз съм светлината на света. Който ме следва, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. Тоест, ако имаме Христос в живота си, имаме светлината на този свят. Когато карам вечерта, малко ми е намалено зрението и ми трябват очила, за да шофирам през нощта, и когато си забравя очилата и е навалял дъжд, асфалта попива и фаровете и тотално вече нищо не виждам. И тогава се моля някаква кола да мине пред мен, говоря за извънградско, не в града, да мине пред мен, да ми освети пътя, да виждам габаритите му, да знам на къде да завивам. Да ми освети пътя, защото просто не знам на къде ходя. Или, друг пример, когато вечерта тръгвам да си лягам и изгася лампата, обаче съм я изгасил от грешното място, защото от 2 места се гаси и не мога да стигна до вратата вече, да излезам. Не знам къде е вратата, защото е тъмно. И така е със всеки, който няма светлината на живота. Така е със всеки, който няма Христос в живота си. Няма
посока, не знае на къде да ходи, изгубен е и се лута, живее в тъмнина. Когато си размишлявах на това, се сетих за евреите в пустинята. Интересното за евреите в пустинята беше, че Господ ходеше пред тях денем и ходеше пред тях нощем, като огнен стълб. Господ ходеше пред тях. Това беше Христос, който ходеше пред тях и пише, че осветяваше пътя им. И колко красиво е, че всъщност Господ толкова ни обича, че както ходеше пред евреите в пустинята и осветяваше пътя им, така ходи и пред нас и осветява пътя ни. Но не само това да ходи пред нас, да ни показва къде ходим. Той е в нас. И затова казва, вие сте светлината на света. Което е уникалното, че този Бог живее в нас и свети през нас. И много често обаче ние като вярващи се умяваме някакси да скрием тази светлина. Или по-скоро не, че имаме силата да скрием тази светлина, но понякога не искаме да я показваме много тази светлина. Затова Христос казва, че вие сте град поставен на хълм. Ако ние сме светлината на света, това се питам, и нас не няма на света, на света ще има ли светлина? Или ще бъде тъмнина на света? Тоест, ако ние спрем да светим, какво ще стане с тази земя? И тук става въпрос за огромна власт, която ни е подарена, за огромна роля, която имаме всъщност на тази земя. Ако ние не светим, кой ще свети? Ако ние не говорим на хората за Христос, кой ще говори на хората за Христос? И затова Христос в молитвата, която прочетохме, казва също, не се моля да ги вземеш от света, но да ги пазиш от лукавия. Ще продължим с пасажа нататък, защото идва кулминацията. От 17 стих до 37. Малко повече пак четене, но просто е по-дълъг пасаж и е доста интересен. Така, чета от 17 стих на 11 глава на Йоан, на Евангелието според Йоан. И тъй, като дойде Исус, намери, че Лазар бил от 4 дни в гроба, а Витания беше близо до Ерусалим, колкото 15 стадии. Тоест, беше близо до Ерусалим, където искат да го убият. И мнозина от юдеите бяха при Марта и Мария да ги утешават за брата. И Марта, като чу, че Исус идъл, отиде да го посрещне. А Мария още седеше вкъщи. Тогава Марта рече на Исус, Господи, да беше ти тук, нямаше да умре брат ми. И сега знае обаче, че каквото и да поискаш от Бог, Бог ще ти даде. Каза Исус, брат ти ще възкръсне. Каза му Марта, знае, че ще възкръсне с възкресението на последния ден. Исус и рече, аз съм възкресението и животът. Който вярва в мен, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мен, няма да умре довек. Вярваш ли в това? Казва му, да, Господи, вярвам, че ти си помазаникът, Божият син, който трябваше да дойде на света. И като рече това, отиде и повика с кришум сестра си Мария, казвайки, учителят е дошъл и те вика. И тя, щом чу това, стана бързо и отиде при него. Исус още не беше дошъл в селото, а беше на място, където го посрещна Марта. А юдеите, които бяха с нея вкъщи, я утешаваха и като видяха, че Мария стана бързо, излезе и отидоха подире и като мислеха, че отива на гроба да плаче там. И тъй Мария, като дойде там, където беше Исус и го видя, падна пред нозете му и каза, Господи, да беше ти тука, нямаше да умре брат ми. Исус, като я видя, че плаче, и юдеите, които я придружаваха, че плачат, разтъжи се в духа си и се смути и рече, къде го положихте? Казват му, Господи, ела и виж. Исус се просълзи. Тогава юдеите казаха, виж колко го обичал. А някои от тях рекоха, не можеше ли този, който твори очите на слепеца, да направи така, че и този да не умре? А Исус, като тъжеше пак в себе си, дойде на гроба, който беше пещера и на нея беше привален камък. Исус каза, отместете камъка. Марта, сестрата на умрелият му каза, Господи, смърди. Смърди, защото вече от 4 дни в гроба. Каза Исус, не ти ли рекох, че ако повярваш, ще видиш Божията слава. И тъй отместиха камъка. Исус повдигна очи нагоре и рече, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз знам, че ти винаги ме слушаш. Но това казах заради народа, който стои наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил.
Като каза това, извика със силен глас: Лазаре, излез вън. Умрелият излезе с ръце и нозе, повити в саван и лицето му забредено с кърпа. Исус им каза: Разповите го и го оставете да си иде. Амин. Тук това, което прободе сърцето ми, беше това изречение: Господи, да беше ти тука, нямаше да умре брат ми. Като го прочетох, се пренесох преди няколко години по времето на, като върлуваше COVID. Тогава баба ми почина, не заради COVID, но се влоши заради лекарствата, които взимаше за COVID, и почина в болницата. И като четях тази история, просто се пренесох отново в момента, в който баба почина. И виждайки скръпта на тези две сестри, се сетих за скръпта, която изпитвахме ние в този момент тогава. Тия две сестри, обаче в скръпта си, имах общение с Христос. И Христос ги утеши. И не само ги утеши, но също може да видим, че Той скърбеше заедно с тях. И тук може да видим какво всъщност е Божието сърце. Той не седи безучастно на нашите страдания, на нашата скръп. Но даже пише, че Исус се просълзи. Той скърбеше заедно с тях. Усещаше болката им. Като гледах тяхната скръп и това, което казаха на Христос, тия думи ми напомниха на някои роднини, които задаваха същия въпрос. Едно страдание беше изписано на лицата ни и имаше същия въпрос. Защо Господ го допусна това нещо? Имаше едно брутално неразбиране какво точно се случва. Защо след като се молим се случва това нещо? Защо Господ го допуска това нещо? Тотално объркване. Просто ни се разклати целият свят. И този въпрос кънтеше силно. Защо? Защо трябваше да се случи това нещо? И в този момент, когато не разбираме нещо, единственият ключ е да се хванем за Христос и да му имаме доверие, че Той знае какво прави, че Той не е изпуснал ситуацията извън контрол и че Той е Бог въпреки всичко и че дори да не разбираме какво прави днес, ще го разберем какво прави, ще разберем утре какво е направил. Един ден ще разберем защо го е направил. Един ден ще разберем какво се е случило, защо се е случило. Но е много важен човек да познава сърцето на Бог. Защото ако не познава сърцето на Бог, тогава ще започне едни обвинения, огорчение и човек няма да иска да има общо повече с Христос. Защото ще бъде обиден на Христос, че е допуснал нещо такова. Но имайки доверие в Бог, че Той владее всяка една ситуация, че Той е в контрол на всяка една ситуация, че Той не е изпуснал юздите. И когато му имам доверие, дори да не разбирам какво става, мога да му се облегна. И да имам увереност, че каквото и да става, което умът ми, моят човешки ум не побира в момента, аз знам, че Той знае какво прави. И както евреите в пустинята следваха този стълб, не знаеха защо стълба понякога отива някъде другаде, какво точно става. Следваха го в тъмнината. Следваха го, защото обичаха Господа. И най-важното, защото Господ обичаше тях и те му имаха доверие. Няма как да следваме някой без да му имаме доверие. Защото в момента, в който сме разочаровани от този някой, който следваме, спираме да го следваме, защото ни е разочаровал. Но познавайки сърцето на Бог, можем да имаме доверие във всяка една ситуация. И говорейки за това, което се случи, това, което силно кънтеше в моето сърце, е, че Господ ни е казал, че на тази земя ще преминаваме през скърби. Казал ни го е, ще преминавате през скърби. Но дерзайте, защото аз победих света. И това е голямо обещание. Това е голямо обещание. Защото дори да преминаваме в скърби, ние имаме победа в Него. Тази победа в Него се изразява и в това, че ние имаме вечен живот.
И се замислих за това какво означава да имаме вечен живот. И всъщност кой има вечен живот? И всички ще кажем, вечен живот има този, който вярва, че Исус Христос е Господ. Но може ли да вярваме, че Исус Христос е Господ и да не искаме да прекараме вечността с Него? Може ли да има хора или същества, които вярват, че Исус Христос е Господ и да не искат да имат общо с Него? И отговорът е може, защото и бесовете вярват, че Исус Христос е Господ. Но когато в Словото се казва да вярваш, че Исус Христос е Господ, означава да го изповядаш като свой Бог и да искаш да прекараш вечността с Него, да искаш да си предадеш сърцето на Него, да искаш да го следваш, да го направиш свой Бог. И една от най-красивите истории е за разбойника на кръста. Извинявайте, за разбойника на кръста. Този разбойник на кръста нито имаше водно кръщение, нито беше член на някоя църква, нито беше вършил дела, добри дела. Напротив, беше вършил грехове през целия си живот. Но това, което направи той на кръста е, че погледна към Христос и го разпозна. Разпозна го като Господ. И се разкая за греховете си. И това, което направи е, каза му, искам да бъда с теб. Каза му, Господи, спомни си за мен, когато отидеш в своето царство. С една дума каза, искам да бъда с теб. И това, което Бог му каза, Христос му каза на кръста, беше, още днес ще бъдеш с мен в рая. Още днес ще бъдеш с мен в рая. Аз съм сигурен, че ако този разбойник беше слезнал от кръста, след това щеше да вземе и водно кръщение и щеше да стане част от църква, но нямаше време за това. Единственото, което имаше време да направи, е да се разкая за греховете си и да поиска да бъде с Христос. И е толкова красиво, че Бог направи всичко, за да може да имаме вечен живот с Него. Живот ни на тази земя е само няколко години. В сравнение с вечността, това е нищо. И е толкова красиво, че ние, бидейки в Него, живейки в Него, имаме този вечен живот. Но този вечен живот е с Него. Той не е просто да живеем вечно. Това е да живеем вечно с Него. И много ми харесва тук как Христос казва Лазар заспа. Защото човек, който е заспал и си затвори очите, той ще събуди и ще си отвори очите. Така и с този, който преминава от този живот в следващия живот. И преди години си мислех за пеперудата. Мислех си за пеперудата, как тази пеперуда преди това всъщност не е била пеперуда. Тя не се е родила пеперуда. Тя е била гасеница. И тази гасеница цял живот лази и яде листа. Откъде да знае тази гасеница как да лети? Откъде знае тази гасеница, че един ден ще има крила? Криле. Това е едно същество, което лази, докато един ден спира да лази, свива се, загръща се в една кърпа и в тази кърпа, с това покривало, започва един процес. В този процес се появяват криле. И от тази гасеница, която не е много красива наглед, се появява нещо много красиво. Едно ново създание се ражда. Това създание вече може да лети. Функцията му се променя. Вече може да лети и има красиви шарки. Променя се изцяло вида му. Променя се функцията. Така е със всеки, който вярва в Христос. Защото Христос казва, аз съм възкресението. Който вярва в мен, няма да умре. И ако и да умре, пак ще живее. Ще премине от смърт в живот. Но това става на тази земя още. Още на тази земя ние, като преди това, ако сме били гасеници, като повярваме, ставаме пеперуди. Новораждаме се. Това е красивото, но тази история не приключва тук. Христос отива при гроба на Лазар и казва, отместете камъка. И след като отместват камъка, не, всъщност преди да отместят камъка, е много интересно да наблюдаваме думите на Марта, която казва, Господи, смърди вече.
Това знаете ли какво означава? Означава, че тия хора вече започват да разсъждават как ще живеят без Лазар. Как ще живеят с тая болка в сърцето, защото е четвъртия ден вече. Четвъртия ден. Христос не се появява на първия ден, не се появява на втория ден, не се появява на третия ден. Той се появява на четвъртия ден. Тук тялото се разлага вече. Тази ситуация е безнадежна. Няма надежда. Тялото смърди вече. И Христос нарочно обаче идва в четвъртия ден. Идва в четвъртия ден, за да покаже, че Той има власт над всяка една ситуация. Че Той владее и над най-безнадежните обстоятелства. Това, което Той показва тук, е, че Той доминира независимо дали е от 4 дни в гроба, независимо от колко дни е в гроба, независимо дали се разлага тялото, ако Той каже дума, ще се случи. И това, което Той прави, е да каже просто отместете камъка. И въпреки, че тялото се е разлагало, този човек Лазар излиза, изповит с ръце и нозе, повити в саван, лицето му забърдено с кърпа, излиза жив. И това, което много силно проговори на сърцето ми е, че ако имаме ситуация в живота си, която е безнадежна, или хора в живота си, за които вече сме изгубили вяра и надежда, няма такава ситуация за Бог, която да е безнадежна. Няма ситуация, която Господ не може да каже дума и да я възвърне в живот. Не съществува такава ситуация. Защото ако съществуваше, нямаше да е Бог. И вижте, Лазар отново почина. Не живя вечно. Но защо тогава Христос го направи това нещо? Защо го възкреси, ако след това Лазар пак ще почине? Или защо Христос не започна да обикаля гробовете и да възкресява всички след това? Защото искаше да покаже нещо, че Той е живота и че в Него е живота. И който е с Него, ще има вечен живот. И Той затова дойде на света, за да има вечен живот всеки, който вярва в Него. Но ние имаме роля на тая земя. Не сме тук само за да умрем и да си отидем. Имаме роля на тая земя. Много ми е тъжно, когато се молим за някои хора, като сме изгубили самите ние надежда за тях. Молим се за тях и ги отписваме преждевременно. Христос ни е дал голяма власт. Той не ни е оставил без власт. Дал ни е власт над болести, нечисти духове. И това не са мои думи. Той казва. Той го казва това. Дал ни е власт. И нещо друго, което нали, последно и завършвам. Някои хора се мислят, че Христос и дявола воюват. Ей така. Те са един до друг и воюват. Всъщност няма общо с истината това. Христос не е творение. Христос е Бог. До Него няма личност, която да седи близо до Него. Дявол е творение. В Откровение, когато армиите на лукавия, на нечестивия се събират против, да воюват против Бог, няма битка, която да седи години наред да се воюва. Настава тишина, когато се изправя срещу армиите на Бог. Защото срещу Бог няма кой да воюва. Той е създателя на всичко. Той е властелина на всичко. Той седи над всичко. Името му доминира над всичко. Няма нещо, което да сравни с него. Дяволът не седи наравно с Бог да воюват. Дяволът е творение. И ако този Бог казва, вие сте в мен и аз ви давам власт на всичко нечисто, значи имаме власт на всичко нечисто. Имайки власт на всичко нечисто, ние имаме власт над болести и имаме власт над този свят. Не може да живеем живота си, сякаш тези неща имат власт над нас. Не можем да живеем живота си и да се молим, сякаш всъщност Бог не ни е поверил нищо. Сякаш Бог не е извоювал нищо за нас. И сякаш не сме в Бог. И не може да живеем живота си също и в страх. Аз и преди съм говорил за това. Силите на тъмнината ги е страх от Бог. Как ние, като сме в Бог, ще ни е страх от силите на тъмнината? Силите на тъмнината ги е страх от Бог. Ние сме в Бог. Как ще се поклатим ние, като сме в този, който не се клати? Но идеята на лукавия е да ни залъже всъщност за всички неща, които ни е дал Бог,
че ние ги нямаме тия неща, че ние нямаме тази власт, че всъщност ние сме под властта на тези неща. Истината е, че ние сме отдавна изкупени и сме поставени над тези неща. И както вече говорихме, още като повярваме в Христос, придобиваме всички тия богатства. Едно от тях е не само да има вечен живот, но да бъдем във вечността с Него. И моята молба е, и това, което гори в сърцето ми, е да не забравяме ролята, която имаме. Нашата роля е да хлопаме. Нашата роля е да хлопаме. Да хлопаме, да хлопаме, да хлопаме и не е приключило, докато не е приключило. Не може да изгубим надежда, докато не е приключило. И реално, за нас вярващите, винаги има надежда. Защото Господ вече е победил света. Защото Господ вече е победил света. И огорчението няма как да бъде част от живота ни. Защото, както ви споменах за ситуацията с баба ми, това огорчение се появява, защото не познаваме добре сърцето на Бог. Не познаваме добре сърцето на Бог. Но имайки доверие в Бог, каквото и да се случи, каквото и да се случи, ние знаем, че свидетелства за наше добро, че Бог е в контрол, но нашата роля е да хлопаме и да не спирам да хлопаме. Но да не хлопаме, сякаш нямаме власт, да не хлопаме, сякаш сме едни никои хора, но да хлопаме като Божии синове. Защото Господ ни е осиновил и ни е направил част от Него. И ни е дал авторитет и власт. Но този авторитет и власт не са да си мислим за голямата работа. Ние не сме голямата работа, но Той е Бог. И молейки се в Негово име, всичко му се прекланя. Всичко му се прекланя. Много готина песен е това. Амин. Добре. Мисля, че това беше всичко, което исках да кажа. Ако искате, може да се изправим и да се помолим. Господи, благодарим Ти за това Твое Слово, за това, което Господи е написано за наше насърчение. Благодарим Ти, Господи, че си ни се открил, за това, че Те имаме, Господи, и за това, че можем да издигнаме глас към небето. Благодаря Ти за всичко, което си ни дал, Господи Боже мой, за тази... Благодаря Ти, Господи, че си ни дал Твоя Дух, който да живее в нас. Че в Твоя Дух, Господи, имаме мир, че имаме радост в Твоя Дух, че имаме увереност, Господи. И че даже и да умрем, преминаваме в живот. Благодаря Ти, Господи Боже мой, за това, което Ти показа чрез тази ситуация с Лазар, Господи Боже мой. Че Ти владееш над смъртта. Че Ти владееш над всичко, Господи. Благодарим Ти, защото колко струва един вечен живот и колко би платил човек за вечен живот. Но Ти ни го даде, Господи Боже мой, напълно безплатно. Всъщност цената е да предадем сърцето си на Теб, да предадем себе си. И Ти се предаваме, Господи, защото Те обичаме и искаме да Те следваме, Господи, Ти да ходиш пред нас, ние да Те следваме и където Ти кажеш, Господи, там да отиваме. Моля Те да благословиш, Господи, църквата си, нуждите на Твоята църква, Господи, Ти да снабдиш и Ти благодаря, че снабдяваш, Господи. Благословено да бъде Твоето име. В името на Исус Христос се молим. Амин. Слава на Бога.